Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, като сега една много интересна тема ще разгледаме на Денислав Михайлов, който се интересува от това как точно работят аеродинамичните тунели, какво значи стар аеродинамичен тунел, който вече не се използва и малко повече информация в тази посока. Значи, стар аеродинамичен тунел означава тунел, чийто капацитет е много по-малък от този, който е необходим в момента, за да се постигна добри аеродинамични изследвания на модела, който имитира онова, което ще се появи на пистата в следващите месеци. Аеродинамичните тунели започнаха да се използват във Формула 1 още през 80-те години. Тогава отборите обаче изготвиха своите модели и ги изследваха в някой аеродинамичен тунел, примерно на военновъздушните сили или на някой гигантски производител на самолети или някакъв друг тип техника. В момента всеки един от отборите във Формула 1 разполага с собствен аеродинамичен тунел, като в зависимост от времето, в което този тунел е въведен в експлоатация, според епохата, в която буквално е конструиран, има много сериозни разлики в резултатите, които се получават при аеродинамичните изследвания. Значи, най-важният критерий, по който се оценява капацитета и качествата на един аеродинамичен тунел, е свързан с големината на моделите, които се изследват в него. Примерно аеродинамичният тунел на Джордан, който е строен от Еди Джордан, 91-а година, мисля, че беше пуснат в експлоатация, ако не е малко по-късно, но той може да изследва модели максимум с големина 40% спрямо реалния. Това е изключително недостатъчно добър капацитет, за да може да бъдат направени верните изследвания на начина, по който въздуха обдухва самият автомобил. Модерните тунели изследват автомобили с големина 60% и още по-важен критерий е възможността да се използват изследвания с разположение на два автомобила вътре в самата тръба. Да има известно отстояние от тях, което симулира онова, което се случва на пистата, за да се види как турбулентният поток влияе върху автомобила. Не само един единствен автомобил, обдухван от чистата струя въздух. Самите тунели са изключително скъпи съоръжения, значи един от така първите модерни аеротунели, ако така можем да се изразим, построиха Заубер. Техният тунел струваше 55 милиона долара. 1 милион литра въздух в една секунда се изстрелват от огромния електродвигател с гигантска перка, която буквално създава една много интересна структура въздушна, която обдухва автомобила. По самия автомобил има 500 сензора. Освен това има отделно проследяване с светлина на движението на въздуха. 4000 конски сили е мощността на двигателя, който създава този въздушен поток. И горе-долу се изразходва количеството електрическа енергия, което създава един малък ВЕЦ в същия момент. Просто разходите по това да се направи такова изследване са също колосални. Диаметъра на тръбата е 6 метра. При примерно по-новите тръби на Уилямс, на Макларан, на Ред Бул е още по-голяма аеродинамичната тръба. Страхотно съоръжение това. Просто е гигантско. Ферари, например, бяха упреквани от така, колеги като Пол Д'Алесиус, когато толкова с години работим с писанието, че при последния апгрейд, при последното развитие на своя тунел, не го направиха толкова голям или толкова различен, че да може да се изследва по-добре автомобил. Колкото по-голям модел може да бъде интегриран вътре, толкова по-добре. Така че оттам идва разликата стар-нов. Старите тунели са тези, където са съвсем малки модели могат да се изследват и колкото са по-малки, толкова са по-неточни резултатите. Колкото са по-големи, сега вече има
изисквания от страна на ФИА, колко време могат да се правят изследвания в аеротунела във всеки един от отборите. Не може това да е безкрайно, не може както едно време 7-24 часа непрекъснато да се работи. Всичко това е лимитирано, за да се пестят пари. Така че благодаря на Денислав Михайлов за темата и ще бъдем отново заедно скоро.